Ива от сутрин до обед. И сега един час посветен на мъжете с цялата ми любов към всички мъже, които обожават да подаряват най-хубавото, което жената иска, едно хубаво, красиво, секси, еротично бельо. Сега Алеша и Ели от Брак Клиник са при мен, за да ми кажат, т.е. да кажат на мъжете как се случва този номер. И нека да започнем оттам. Всъщност страшно много мъже искат да направят този подарък на жените си. А, защото знаят, че те ценят хубавото бельо, и Б, заради себе си, защото те са преките консуматори на този подарък. Как се подхожда обикновено и стандартно в такива случаи? Ами, като че ли голяма част от мъжете подхождат доста грешно, като отивайки в един салон за бельо, започват да сравняват бюста на жена си с плодове, да ръкомахат, да обясняват на консултантките, ама е като това момиче, като това момиче. Или с шепички, нали, свети в подходящата форма, казват ми, нещо е такова. Да. Което, разбира се, най-малкото неуспешно. Не се получават много нещата, когато се опитваме така да обясним размера на бельо, което всъщност това е най-важното и това, при което най-често грешат мъжете. Аз съм получавала, и такъв въпрос. Чакай сега, кажи си номера и аз казвам, примерно, какъвто обикновено носи, и така, не. SM или L? Чакай сега, нали имаше поне още някакви обиколки да му се надели. Адски е трудно. Да, за съжаление, при бельото малко по-сложничко. Доста е по-сложничко. Алеша, обременени сме. Да, а случаи, които и ви имате от практиката си? Не, имахме доста конфузни ситуации. Дори няколко пъти се случи да влизат господа, търсики подарък за приятелката си, партньорката си. Начинът, по който се опитаха да обяснят размера, казват на нашата консултантка, ми размера е така като вашия. Може ли да сложите да го погледна този стен как стои върху вас, което е страшно конфузна ситуация, съответно. Това е един добър консултант. Ами го любезно отказва. Усмихва се любезно отказва, естествено. Но просто мъжете трябва да знаят, че опитвайки се по този начин да намерят подходящия сутиен за съпругата, приятелката си и така нататък, в най-добрия случай просто ще станат за смях и това, което купат, най-вероятно няма да е подходящо за дамата. Естествено, тя ще се усмихне и ще го приеме с усмивка този подарък, но едва ли в последствие ще го използва и ще му се радва дълго време. Абсолютно съм убедена, че една жена никой няма да сложи бельо, с което не се харесва. Няма такъв случай. От тази гледна точка е хубаво, когато правите един такъв подарък, особено ако е наистина качествен и скъп, да е проверен. Какви са триковете в такива случаи? Откъде да започнем? Все пак трябва да изненада за нея. Тоест някак си, нали, най-лесно ядеш ваучери, тя да си го купи, но не се лишаваме от романтиката в случая. Ами аз мисля, че първото нещо, което трябва да направим, за да го носи реално този подарък, е да изберем правилния размер, при което е хубаво или да пратим на брафитинг консултация, или тя вече, ако е минала, да погледнем точния размер сутиен, за да всъщност размера, ако е грешен, колкото и да ни харесва бельото, няма да го носим, няма да ни е комфортно, гърдите ще изкачат, банелите ще ни притискат. Не е добра алтернатива. Или ще стърчат чашки. И значи първото е правилният размер и вече второто е да се съобразим с стила на жената в нашия живот. Ще продължим да говорим след мъничко, но като казахме размер, какво означава това? Можем ли тайно да и премерим вече съществуващ сутиен, нещо да откраднем някаква идея? Ами ако... Значи има неща, които показват дали един сутиен лежи добре или не. Ако забелязваме, че на нашата дама отзад коленчето на гърба се повдига нагоре в формата на банан, това най-вероятно означава, че е хлабавичко и трябва да е по-стегнато и нещо не е наред с размера. Ако чашките се впиват в гърдите, т.е. стават вместо 2-4 гърди, да кажем, или излизат изпод мишниците, или просто тя постоянно си намества. Виждали сме такива неща, правим то доста често. Искаме естетика, моля. Това са нещата, на които трябва да се обръща внимание. Също ако дамата доста често си намества сутиена, това също означава, че нещо не е наред с размера му. И това са симптомите, на които мъжа също може да обърне внимание, защото е с нея постоянно и вижда тя как се държи. Ама тя може и също да му подскаже, казвайки му, че това не ми е удобно, убива ми, боли ме гърба, боли ме врата, което много често е свързано с носенето на подходящ сутиен. Добре, значи след като се установи как изглежда добре стоящия сутиен, т.е. отзад всичко си е на мястото, не стърчи нагоре, отпред всичко стои красиво и естетично, от някъде нещо не стърчи, не притиска и жената се чувства комфортно, това означава, че този сутиен е нейния размер и можем, дето се казва, да повторим номера. Да, просто мъжът трябва да си поиграе малко на следовател или детектив, се порови в чекмеджетата и шкафчетата на дамата, когато нея няма.
и да проверя какъв е размер, ако той смята, че е подходящ. Да помоли консултантката. Да, или пък ако я пита, също не е подходящ, защото тя сигурно се сети какво следва. Така че по-добре да е тайна. Добре, продължаваме след малко вече да говорим за стила, цветовете и други такива много важни неща. Как да изберем бельо за Свети Валентин, за нашата любима жена? С Ели и с Алеша си говорим в студиото и минахме през онези конфузни ситуации с визуализацията на чаши, плодове и шепички, които настигат консултантката в магазина. Разбрахме се, решавате какво значи добре да стои един сутиен, издирвате такъв в нейното бельо и поручвате неговите размери. Ако искате, може да го вземете, нали, даже като за модел. Може. Добре. Сега отиваме към стила. Как всъщност трябва да се ориентираме в стила на една жена и дали трябва да освежаваме, да революционализираме нейния стил или да го надграждаме? Определено не трябва да й подарим нещо, което е тотално ново за нейния гардероб. Никога не сме я виждали в нещо дори леко подобно. Защото шансовете са, че тя вече така пораствайки, тя е установила какво й харесва, какво е удобно, в какво се чувства добре и красива. И това си купува вече, така че не трябва да... Ако тя винаги сме я виждали да носи удобни памучни боксерки, не може да изземем едни безумно секси, изрязани червени. Това го разбирам, обаче ако мъжа най-накрая иска да каже или приятели, няма значение, че е хубаво да вкара някаква свежест в или провокация в бельото си. Не може ли тънко да направи този намек, Алеша, ти като мъж да кажеш? Не, както между другото обсъждахме, докато вървяха песните, естествено може да се направи леко надграждане, както го нарекахме, но не откриваме колелото отново и да правим някаква революция в гардероба на партньорката си. Трябва да внимателно да правим стъпките напред. Стъпка по стъпка. Не буквално да взривим. Добре, какви са тенденциите в момента и кои са основните типажи, както на жените, така и в бельото, което предполагам, че са идентични неща? Да, мисля, че това, което много важно да разберем е какъв е стила на жената до нас. Ако тя, примерно, обича се облича елегантно, много често ходи на токчета, така в шкафа с бельо има много дантела. Значи тя първо, че съвсем в крак с тенденциите, защото дантелата при бельото е така... Тя е вечна. Абсолютно вечна. Не дай си Боже някой мъж да не харесва дантела, направо жената не знам какво ще прави. Мисля, че става много... Но има и дантели, от друга страна. Да. Така че, ако дамата е наистина елегантна, обича да ходи в елегантни рокли, излизате често по разни събития, вечерни и така нататък, добре е да подберем бельо, което ще пасне към гардероба и това бельо ще трябва да се концентрираме на по-богатите дантели, на сатените, които са по-ексклузивни и по-красиви. Тоест бельото се съобразява с върхното облекло и повода в крайна сметка. Да, мисля, много винаги, често това е ключово. Да, какви са другите типажи, освен тази елегантна, самоуверена, високотокчеста жена, за която разказахте? Мисля, че има и едно много усмихнато, много позитивно момиче, което винаги е с усмивка на лице, обича цветове. Сетих се, нещо на черешки. Може, между другото, на черешки, много птички, на лебедчета, всякакви различни неща има. Този сезон, примерно, фламинготата са много на мода. Розови фламинго. Розово фламинго задължително. Розово фламинго на електрично зелен фон. Страхотно. Ти се базикаш. Не се базикам. Значи за вашата ведна сладка усмихната приятелка бельо, което е на розово фламинго върху светло зелен фон. Продължаваме да разпалихте ми въображението. Ива от сутрин до обед. И сега в този сладък интимен момент, когато подарява мъж бельо на любимата си приятелка, иска то да бъде красиво, да бъде секси, да бъде за нея. Тя ужасно много се зарадва, но също ключовия момент е да изстава и да иззвучи перфектно, да изстои перфектно, защото иначе цялата тази операция наистина е напълно безмислена. С Ели и Алеша си говорим много важни и готини неща, които в края на разговора ще обобщим, за да може, ако някой не го е хванал от начало, да чуе най-важното. Но сега всъщност преминахме през стиловете. Това, което купуваме, трябва да съответства на нейния стил на обличане, на излъчване, на цялостна визия, на стила и на живот. Минахме през дантелата и стигнахме до това, което ме зашемети, ярко-розово фламинго на зелен фон. И това се казва, че е верно. Така, продължаваме. Какви са другите тенденции на сезона и различни стилове, разбира се? Една от много актуалните тенденции всъщност са животинските принтове, въобще такива мотиви на леопардови, леко тигрови и във вече изненадващи цветове, т.е. примерно тигров
принт, но в зелено, жълто, розово, оранжево. Наистина много нов поглед върху животинския принт и е важно, ако пък се спрем на класически животински принт, много да внимаваме да е по-луксозно белето в комбинация с дантела, защото може да седи не както трябва. Просто животинския принт трябва да сме все пак говорим за подарък за Свети Валентин, така че добре е този подарък да е малко по-красив, ексклюзивен, не е просто ежедневен. Тоест да не са, не е хубаво да подаряваме все пак памучните неща, които жената, примерно, ако обича си ги носи всеки ден. Абсолютно. Не е много романтично. Това, което казвате, е много мъдро. Хем да си горе в нея стил, хем да е малко по-нагоре или по-страни, за да може да има провокация. Точно. И да е нещо различно. Още стилове ще споменем ли? Може да кажем ако жената до теб е една много заета бизнес дама, от сутрин до вечер ходи по мероприятия, събития, срещи. По принцип това са жени, които цял ден носят един сутия, нямаш време да се прибереш, да се преоблечеш. Така че трябва да изберем нещо, което да е еднакво комфортно и красиво. Тоест, ако се спрем на един много изчистен черен сутиен, нека има детайли в дантела, да има нещо, което да е малко по през рамките и така нататък. Някакъв малък детайл, който хем да е удобен, практичен и красив сутиена, но да има нещо, което да направи подарък по-красив. Примерно сутиен, който чашките са от органза, коланчето му е сатенено заедно с презамчите, което също ще е много удобен за ежедневието, но също време има тези елементи добавени на ексклюзивност в него. Мъжки поглед винаги много ми е харесвал, защото... Не знам дали да благодаря или не. Аз за това съм те поканила и теб, защото в крайна сметка няма да си говорим само за удобство, в цялата тази история. Когато се включат двете неща, винаги е по-готино. Нека минем повече, говорихме с Сутиена. Бикините също имат своите основни жанрове. Класически, боксери, прашка, има ли други? Има бразилиана, което е между прашка и бикина, т.е. хем е по-изрязано, хем всъщност леко по-прикрито от прашка, което те са всъщност едни от най-модерните в момента. Така ли? Защото представи си една прашка, просто добавена дантела по краищата. Те са много секси. Те са изключително секси, това е много добър положението. Но са и добро решение за дами, които не харесват прашки до край. Т.е. това ще им даде това прикриване на дупето, така че да не се притесняват. От друга страна пък дантелата е много, много елегантна и много секси и ги кара да се чувстват по-красиво. Плюс това бикините е много по-лесно да ги изберем чутина. Там размерите са SML, XL. Още ли не може да погледнем шкафчета, да знаем какъв е размер. От това ще се ориентираме какъв модел обича, на кой заляга, така че дето се казва и да излезем от варианта, да сме вътре в жанра. Тези, които казахте с висока талия. Висока талия, аз в момента се посочвам пъпа, никой не може да види. Но така ли, че те винаги си им казали страстоубийки, кюлоти, наистина ли се връщат на мода? Те са на мода вече 2-3 години наред и продължават да са много силни в модата и тенденциите. Не знам, може би са виждали хората, поне аз следа дамските модни списания, защото съм в този бранш, и съм забелязал, че хора като Риана, Бейонсе, Джей Лоу постоянно имат фотосесии в такива. Бейонсе сега последно на Грами беше с точно с такива бикини с висока талия. Но пък те бяха изрязани, т.е. това много добре подчертава и удължава краката, което е хитър номер. Добре, след малко продължавам. Аз само да кажа на нашите слушатели, че в следващите 10 минути ще излезе онази песен, която прави живота като филм. И заедно с Радио FM Plus и Линдор, вие можете да бъдете част от този филм. Чуйте песента и когато познаете от саундтрака на кой филм е, пишете верния отговор на lindor@fmplus.net. До края на деня двама от вас ще получат топящи се сърца от Линдор. Водим един много симпатични разговори за това как да направим един от най-красивите подаръци между влюбени, между хора, които са близки, красиво бельо и да не сбъркаме. Много благодаря на Алеша и Ели за ценните съвети и за чувството за хумор, с което подходиха към темата. И сега на финал бих ви помолила за едно обобщение. Отново се обръщаме към мъжете, защото предполагаме, че те ще направят този подарък на жената. Както казахме в самото начало, много е важно и от гледна точка на стил, и от гледна точка на размер, белото, което купуваме за своята дама, да е най-подходящо към нея. Ако не сме сигурни, по някаква причина дали размера ще е добър, дали стила ще оцелим, най-добре е да отидем заедно в един салон за бельо, на брафитинг консултация, да го преживеем заедно, да изберем бельото заедно, да се настроим позитивно за вечерта
както и да сме решили да я преживеем. Мисля, че това е едно добро начало на Свети Валентин. Оттам нататък естествено зависи само от вас. То смисъл да посягаме на консултантката и да я казваме да мерим белето, защото видите ли, тя била горе-долу същата. Просто с нашото момиче. Може да си подарим това като изживяване. Може да е едно взаимно преживяване, което наистина ще го помните позитивно после. И ще имате за какво да си говорите следствие също. Добре, или ти като дама всъщност какво би добавила? Аз това, което бих посъветвала, ако много искаме да подарим нещо, но не искаме да сбъркаме, има два варианта. Едното е ваучер за подарък, при което пак трябва да внимаваме все пак да ни подарим за магазин, в който тя не би влезнала. И вече другото е да подарим нещо много симпатично в универсални размери, примерно бикини, нощничка, нещо, което да е SML, има много по-малък шанс да сбъркаме и мисля, че няма жена, която би се разстроила от една много красива дантелена нощница. Чак пък да се разстроим. Да не преувеличаваме, тук има само писъци и скачане. Добре, никога не знаеш с жените. Да, аз между другото, ние говорихме за тенденции преди малко и за това да съобразим модните тенденции с стила и темперамента на нашето момиче. Само за цветове не ми казахте, пък аз съм много любопитен човек на тази тема. Идва лято, така че ярките цветове в момента ще са много актуални. Оранжево, розово, комбинации от сорта на лилаво с оранжево са много актуални. Ярки комбинации, примерно червено с малък син детайл. Ние влизаме в контраста. Да. Точно това е много контрастни ярки модерно. Цветове, как западно казват color blocking, това е комбинация от много мощни силни цветове, които обикновено не бихме сложили заедно, но като и комбинираме се оказва, че е страхотно. Тоест с тази нарастваща светлина навън и температури е хубава една хубава палава през рамка да се показва и тя да бъде шарена. Добре, много ви благодаря. Мисля, че Алеша ще си хване полета, нали? Дано. Айде.